Авария с централен газопровод изправи на ногти службите в Стара Загора. Какви са новините от отчета на кмета пред гражданите на града след малко в новините? Над 100 души потърсиха в приемните на областта националния омбудсман Майя Манолова. Госпожи и господа, добър вечер! 10 ноември, гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Изтичане на метан отцепи центъра на Стара Загора. Аварията възникна по време на ремонтни дейности пред сградата на общината. Заради спукан газопровод отцепиха центъра на Стара Загора. Аварията възникна малко преди 11 часа днес при ремонтни дейности на площада пред общината. На място веднага пристигнаха екипи на пожарната. Няма данни за пострадали или обгазени хора, съобщи комисар Стоян Колев, директор на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Към момента няма опасност за населението и непосредствена опасност не е имало. При ремонтните дейности във връзка с благоустрояването на централна градска зона в Стара Загора, строителите с изкопни работи скъсват тръбопровод, който захранва с метан. Съответно метана е лек газ и веднага се изпарява нагоре, но количеството и налягането създадаха един така шум, като на реактивен двигател. Хората се оплашиха. От наша страна задействахме веднага екипите, съответно охлаждахме самата струя с мъглостроя, както се е тактически правилно. Колегите от областна дирекция на МВР направиха отцепване на района, да не допуснем граждани, и бяха евакуирани най-близките сгради, т.е. община Стара Загора и сградите, които са южно от мястото на инцидента. Химически автомобил на областната дирекция правеше замерване на всеки 10 минути в непосредствена близост и в по-голям периметр, като данните към момента са нула, т.е. няма никаква опасност от това вещество за населението. Служители на полицията евакуираха община Стара Загора и съседните сгради. Чух силно свистене, на което в първия момент не обърнах внимание, като си помислях, че евентуално имаме нова придобивка, някаква моторизирана прахосмукачка, но при условие, че не се движеше на никъде, исках да повидя какво става. Като излезах навънка, видях, че работници опъваха жълти ленти. Впоследствие ми се обадиха роднини, които работят в общината и ми съобщиха, че ги евакуират заради спукана тръба с газ. Мястото, в което аз работя, не беше стигната официална информация за евакуация, но предпочитахме да напуснем периметъра, поне докато се отстрани теча на газ. Аварията бързо бе овладяна, няма завишени нива на вредни вещества. Общинската администрация започна работата си след 13:30 часа. Пред препълнена зала снощи премина поредният отчет на кмета на община Стара Загора Живко Тодоров. Повече от час и в конкретика продължи изложението му за направеното през 2017 година. Отчета на кмета уважиха много граждани, кметове, народни представители, областният управител, както и председателят на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Ето и по-важните новини за гражданите на Стара Загора, оповестени от кмета Живко Тодоров. Тази година проведохме един изключително тежък референдум, който беше за бъдещето на квартал Бедечка. Трябва да ви кажа, че това е един изключително тежък, може би най-тежкият казус за Стара Загора през последните години, тъй като касае над 250, около 300 декара земя, която по първоначални така възприятия от общината трябваше да бъде застроена. Но виждате, че ние се съобразихме с мнението на болшинството от хората, които искат това да остане паркова територия. И това е истината. Ако там се беше получило строителство, имаше голяма опасност да се загуби зеленината и дърветата, които са в този парк. Смятам, че поехме правилна посока. Да, трудно е. Но на хората, които искаха да строят там, ще намерим друго решение, ще дадем друга алтернатива.
Ясни са вече идентификаторите на имотите, които предстоят да бъдат прехвърлени от държавата на общината, заяви кметът. По думите му, те са в близост до сградите на данъчното и новия мол и трябва да послужат за замяна на частните имоти в Бедечка. Припомняме, на 18 юни бе проведен местен референдум за бъдещето на квартала. Гласуваха 22 240 души, от тях с отговор да отговориха близо 19 000. 15 камери за видеонаблюдение поставят на възлови кръстовища по улиците на Стара Загора до края на месеца. Това заяви на отчета пред граждани кметът Живко Тодоров. Работи много добре с полицията, факт е изграждането на новия участък близо до квартал Лозенец, допълни той. По отношение на финансовата политика, вече 5 години ние не сме вдигали нито данък сгради, нито такса смет, въобще никакви данъци и такси, които общината събира. Защо е важно това? Важно е, защото знаете, че всяка година има така определено повишаване в колкото и малко да е в социалния статус на хората. И ако ние всяка година, пък пропорционално на това, повишаваме данъците, ние ще изядем всъщност това повишение, което хората получават, било на пенсии, на заплати или на каквото и да е. Така че общината е спазвала една отговорна политика, макар и да не е специално за нас най-добрата, защото знаете, че всеки иска да може да събира повече средства. Но ние сме се съобразявали с социалния статус на хората, с това, че те нямат достатъчно възможности. И само ще ви цитирам някои цифри. По отношение на данък сгради, тъй като благодаря на госпожа Ганева, нашия финансист, който ви направи една много коректна справка, за да сравните промилите на данък сгради, например. Благоевград 1,9, Бургас 1,75, Варна 2, Велико Търново 2,5, Видин 1,2, Враца 1,5, Пазарджик 1,7, Пловдив 1,8, Столична община 1,875, Ямбол 1,98 и Стара Загора 1,45. Втората фаза на проекта за обновление и модернизация на градския транспорт в община Стара Загора също ще продължи. Предстои въвеждане на автоматизирана система за таксуване и електронни карти. Ще бъде реконструиран и надлезът на ЖП линиите и булевард Славянски. Ще се извърши рехабилитация на ремонтното хале на тролейбусното депо на общинската фирма Тролейбусни автобусни превози. Проектът на стойност близо 15 милиона лева ще бъде извършен за срок от 3 години. От 326 жалби от област Стара Загора, 252 са проверени и завършени, заяви на брифинг днес националният омбудсман Майя Манолова. Майя Манолова заедно с екипа си проведе 11 приемни в областта днес. Над 11 000 жалби само за 2017 година са приети и разгледани със становище от институцията Национален омбудсман, заяви на среща с медиите в областна администрация Майя Манолова. От област Стара Загора са получени 326 броя жалби от началото на годината. Становище има по 252 от тях, допълни тя. Над 100 души пък днес са изслушани само от екипа на Националния обществен посредник в областта. Основните проблеми са свързани с неизплатени заплати, цени на вода и ВИК услуги, лоши пътища и темата за парк Бедечка. Сега на дневен ред са банките, фирмите за бързи кредити, въпроса с частния фалит. И много се надявам заинтересованите субекти да се включат в този процес. По-лесно ще им бъде и по-добре за всички, ако участват вместо да се съпротивляват. На пресконференцията присъства и кметът на Стара Загора Живко Тодоров, който информира, че съвместно с Националния омбудсман поемат инициатива относно правомощие на местна власт в Закона за движението по пътищата. Госпожа Манолова, наскоро разговаряхме по една законодателна инициатива, която би дала възможност на кметовете да глобяват по Закона за движение по пътищата, нещо, което парламента се дърпа от доста време да направи. Смятам погрешно, защото в момента в градовете много рядко се контролират в населените места като цяло. Знаете, че има и малки населени места, села, в които преминават пътища от четвъртокласна, третокласна пътна мрежа. Много често там автомобилите карат и бързо. Там полиция има дори на места, където не е стъпвала и там никой не контролира, ако щете, и скоростта.
камери там не се поставят. Камери има предимно по магистралите и по отбивките от магистралите към градовете, но в самите градове рядко има камери. Мисля, в София дори са на много малко места. Ако се даде възможност на кметовете да го обявят, те биха активизирали своята дейност и биха поставили камери с съответните ограничения, които да следят скоростта и да наказват нарушителите. А мисля, че и по-гъвкаво ще става събираемостта, защото и към момента, заедно с пристигането ежегодно на местните данъци и такси и с обмена, който се осъществява между общините, ние можем да ще излиза на всеки, когато е глобен и какво трябва да плати, за да може да бъдат изчистени неговите ангажименти. Местният омбудсман Надежда Чакърова пък разкри, че започва създаването на сайт, който да информира за правата на граждани и правомощията на институцията омбудсман. 109 деца с специфични потребности, голяма част от които са настанени в социални институции и приемни семейства, събра днес в село Ветрен, община Мъглиш, националният омбудсман Майя Манолова. Поводът е провеждащият се за седми път национален фестивал като звездите. Домакин на инициативата е община Мъглиш. 109 деца с специфични потребности, голяма част от които са настанени в социални институции и приемни семейства, участваха днес в 7-ми национален фестивал като звездите. Децата са от 13 населени места, организатор на проявата е Сдружение по ощряване и подпомагане на детски таланти ВЕГА, логистиката е домакинството на община Мъглиш и Ветренското читалище Народна просвета 1889. За да има една община достойна настояще и бъдеще, такива мероприятия трябва да бъдат част от нейният социален и културен календар. Специални благодарности на омбудсмана на Република България, госпожа Майя Манолова, че даде своето име като човек и като общественик и подкрепи това благородно начинание. Главната цел на фестивала е децата да покажат своите таланти, да бъде събудена любов сред мълчуганите към фолклора и естрадата. Ние си вършим работата, защото за нас, за нашето сдружение, не съществува само българската Коледа. Има достатъчно много проблеми и в същото време достатъчно много талантливи деца в социалните институции. Относно фестивала, ние имаме не само деца от социалните институции, ние обхващаме деца в риск, деца на родители с нисък социален статус, деца от етнически произход. Фестивалът е с участието на деца в неравностойно положение, организиран от НПО. Манолова сподели в Мъглиш на нарочен брифинг, че работи по проект на закон за личната помощ и омбудсман за децата за повече активности в решаването на всички проблеми на подрастващите. Националният омбудсман участва в написването на закон за детското правосъдие. Както малкият принц отглежда с постоянство и с любов своята роза, така и отглеждането на едно дете, на неговия талант, дава възможности таланта да разцъфне и да радва всички. Какво по-добро място от това сцената на този фестивал, децата да покажат своите таланти, да намерят приятели, да покажат на нас възрастните, че е важно да сме толерантни, да ги уважаваме. Какво по-добро място от това да имаш мечта, да я преследваш и още от малък да знаеш, че мечтите са възможни, стига да положиш усилия и стига да имаш добри приятели, които да те подкрепят. Аз много се надявам институцията на омбудсмана да бъде такъв добър приятел, който ще подкрепя децата. Ще подкрепя сдружения като сдружение ВЕГА, защото това, както и за сдружението, е просто нашата работа и ние я вършим от сърце. Тя пое още и личен ангажимент за осигуряване на средства за ремонт на Мъглишкия манастир Свети Николай, който бе посетен от нея и нейният екип по-рано в деня. Община Стара Загора ще председателства на новоучредената спортна комисия към Страсбургския клуб в лицето на резорния заместник кмет Красимира Чахова. Това стана ясно по време на проведената 15-та годишна среща на клуба в Френския град, на която тя присъства заедно с заместник кмета по хуманитарните дейности Иванка Сотирова.
Основни приоритети в работата на комисията ще бъдат насърчаването на висока двигателна активност и интеграция на емигрантите чрез включване в спортни дейности. Верея загуби от Ботев Гълъбово в контрола. Старозагорският тим отстъпи с 0 на 1 на съперника си в среща изиграна на стадиона в Мъглиш. Отборът на Верея загуби от Ботев Гълъбово с 0 на 1 в контролна среща, изиграна в паузата заради националните отбори. Двата тима премериха сили на стадиона в град Мъглиш, като единственото попадение в срещата падна в 20-та минута и бе дело на Илиян Капитанов. Контролата даде възможност на наставника на старозагорци Илиян Илиев да пусне в игра голяма част от своите футболисти като подготовка за следващия кръг в първа професионална лига. След международната пауза, сините възобновяват битката в първенството с домакинство на Новака Етър Велико Търново. Двобоят е последен от програмата на 16-я кръг и ще се проведе на 20 ноември понеделник от 17.30 часа на стадион Трейс Арена в Стара Загора. Втори вътрешен турнир по дартс ще проведе Старозагорският дартс клуб Мълния. Регламентът е стандартен 3 от 5 лега и финал 4 от 7 лега. Стартът на надпреварата е утре 11 ноември от 10 часа. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Повече новини в сайта ни zagoranews.bg.